български футболисти. Добре изчисти Минев топката, дори можеше да се получи атака. Ако Георги Миланов беше стигнал до топката, сега нова такава възможност. Георги Миланов, пас за Тонев. Двама футболисти на България в наказателно поле. Ивелин Попов! Гол! Гол за България! Станислав Манолев! 51-а минута. Нанасяме своя удар на Паркин. Молниеносна контра на България. Паркин обаче не е този врящ котел, който го познават. Сега Корнелиус освобождава се. Доспа за Дания. Първият път, когато топката достигна до Корнелиус и той се обърна с лице към вратата, вече беше фатално за нас. Дуспа за Дания. Топката се удари в ръката на Корнелиус обаче преди това. Имаше контакт между него и Илия Миланов. Ето тук. Но според мен първо Корнелиус игра с ръка. Поведе си топката с ръка. Даниел Агер. Агер стреля и изравнява резултата. Дания България 1-1, 63-та минута.